terasa estiva. Supremo. Ja, пиши еолийски мажор. Значи това комбинация между мажор и минор. Когато иска се спира на кадър, после да гледа. И така се учат гами, но те трябва да се изсвират и да се правят по на кавал, дето може да дига и горе и графично да се вижда от цялата стълбица кои ноти трябва да ги разучиш, по-високите там с подлаганията, да стига до тях. Значи. Малко се завърта. Да се завъртя. Казахме, това е натурален минор и мажор смесен. Със лайфа не мога да дигне горе ла, камо ли по-високите тонове. Аз го взимах да го слайфам, ама си се подпирам на него и си свира, не може да уши стая някой, ако иска. Като ние пидеращите от деве. Ако светиш, ти по путката майна. Значи следва пиши еолийска пентатоника. Значи минорна натурална пентатоника. Минорната пентатоника се използва много в джаза. Тя е така. Удре. Е да видим от ми. Модулациики. Тези две двойки пръсти се дигат или така. Може и така. Но стават малко с тия подлагания се изкривява чистия звук. Може, то по принцип трябва да е така 3 на 2. Така.
по-мързливо, то е така. Е, това от ми. Ти може да свири от различните степени. Така. Сега. Пиши еолийска B1. Какво значи това? Ще разберем сега. Пак от ми за кавала. Сигурно има повишен тон. Понижен. Бемол. Сервим. Това на горния регистър е така. На долния. Сега. Хубаво да се знае, че българската народна музика се използва мажор, минор, различните разновидности на минор, различните разновидности на натуралния мажор, натуралния минор и техните степени. Всяка една степен може да почва различна мелодия от нея. Така, сега тук идва някакъв макам. Ахава раба. Така. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.